Ами, това е спортиста на Варненското спортно сдружение Черно море за 2024 година, национална по спортна гимнастика, Божидар Златанов. Първо, честита награда. Не знам, ти очакваше ли тази награда, защото успехите наистина не са чак толкова силно впечатляващи, но не са и слаби. Доста сериозно участие имаше тази година. Така е, понеже тази година не успях да се представя по най-добрия начин, не очаквах да стана първи, но съм радостен за наградата и за това, че станах първи. А това, че не успя да направиш някои неща, амбицира ли те за до година? Със сигурност това, че не можах да се представя толкова добре тази година, ме амбицира до година да е още по-добра. Божо, как е при мъжете? Няма нищо общо с младежите. Защо? Защо това го казват всички? Кое е различното? Ами, доста по-голямо е напрежението, като знаеш, че играеш срещу олимпийски и световни шампиони, съвсем различно е, съчетанията стават по-сложни и така, ще ми е нужно още малко време докато свикна, но вече мисля, че почвам да трупам опит. А ти, ако нещо искаш да промениш за тази година, която отмина, какво ще бъде? Къде можеше да се представиш по-добре, а не се случи? На квалификациите за Олимпиадата. Можех да направя нещо и да взема квота, но нямах късмет. Не можах да се изигра съчетанията и не се получи. Ти сега тренираш ли в момента? Тренирам всеки ден, да. Защо? Идва нова година, ти си в залата. Какво ти предстои? Предстои ми най-вероятно световна купа първо във Варна, евентуално ще е първата. Ама тя е чак до година. Да, ами но не може да пропуснеш форма, да. Тоест в момента си натрениран? В момента съм тренирам всеки ден и се подготвям за до година. Искаш да кажеш, че присъствието ти в мъжкия отбор тежи по някакъв начин емоционално, психически по-скоро? Със сигурност е голяма отговорност. Добре, изключвам тези успехи и тези провали, които тази година нормално е спорта. Ти как си оценяваш годината? Ами, можеше по-добре, но аз го приемам като опит. Аз съм млад, няма как без да падаме, не може винаги да печелим. И това е някакъв опит за до година и по-до година. Вече мисля, че ще съм по-добре. А ти повече се готвиш в София или във Варна? В София повече. Повечето там стоиш? Но в момента от вече половин година съм си тук, понеже заради Олимпиадата и така. Световната купа ти е първото голямо състезание за до година? Най-вероятно. Във Варна? Да. Здрав ли си? Здрав съм. Какво ще правиш на Коледа? Ще се събера с семейството и ще празнувам. А на Нова година? Най-вероятно пак също. Мислиш, че ще кажеш, че някъде ще пътуваш по екзотични дестинации? Не, няма, ще съм си във Варна си? Да, във Варна. Пожелай ни нещо. Пожелай на хората, тези, които обичат и те следят. Пожелавам да бъдат живи и здрави и весели празници. Аз ти пожелавам на следващата Олимпиада да се върнеш с медал. Благодаря много. Бъди здрав, Боже!